Guys, do you really think that my English accent is so funny? Yes. And what the hell are you? A genius. And like you. Ай там, не тук. Не на стълбата. Tell me again, what was your intention before a while? What was your intention? That I was gonna turn into a frog. Why is that so? Because you were yelling at me to go fix my room. So? Is it so bad? Yes. Do you want to make me a little froggy? Cause I'm gonna put you a hat on. And you're gonna be such a cute little froggy. Oh, is that so? Yes. And maybe we'll have your legs for dinner. For dinner? Yes. My legs are so extraordinary, girl. What's that? Show your shirt. No, I'm not. Shout. Would you please make me a little dancey-dancey? Belly dancing? Can I go dance it in the bed? Of course you can. Yay! You just take the phone for the music. Then we go to the bed. Лежи, ми казва, че 2-3 дена няма да има вода профилактика в Бургас. Вика, след това още 3 дена не трябва да се пие водата, че ще имам някакви фармака вътре, ми вика. Как се живее 2 дена без вода? Тя ми вика, да знаете, ма наливайте си вода, ми вика в Бургани, в Чешми, в Бургани, в Легени, вика. От когато? Утре, отутре, ми вика, ма вика, отутре ще я спърта, ако ми вика, влезе в интернет да прочетеш, ми вика. Вика, утре ще я спрат и 2-3 дена няма да има вода. Профилактика правят. Те са много, но това нормално има. 2-3 дена нямаш вода в Бургас. Тига ме снима, питам. Тебе питам, дена. Не телефона. А, това се случва непрекъснато. И като нямаш 3 дена вода, къде отиваш, ма? Седиш без да се къпаш. Никой няма вода, никой. Да. Цели град няма вода. Как ще пат кафе, дама? Ми, последния път, като ми случи това тук, даже беше и Слави Трифон тук. И аз не към града, няма вода 3D, той не ми повярва. Това е вода работа. Не. Значи гимнастика няма да има вода. Никак. Как се къпиш на след тренировка, ма? Въпрос за 1 милиона. Да, да. Града няма да има вода, такова нещо не се чува и видяло. Чуло се и се видяло. Тук е България, беби. По
профилактика. 2-3 дни няма да има вода. Дали това не казвам, Кирчо?